Ага, аз имам брадва. Ява тук си на майче. Това те уби. Добре, извинявай, удари ръпче. Удари ръпче. Защо влезе тука? Щото не исках. Скажи ти покажи нещо само. Ау! Ай, всичко ме газа, тежко нещо. 8 пъти ме всичко ме газа. Ай, колясо майко без ме. Са всички кои ще бил. Това беше със силно положение. Ау, дул като парашют ме изфърли. Как? Как ще ме прозореца? Значи, дивак. Фана ли го така от полето, дивче банин? Аз се хвъргам. Не! От това е. Аре, престрани на буташ. Мале, също пръсни. Не, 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 не. Качи се. Качи се спокойно. Как е валя, бе? Ех, че не знам как да го извадя. Защо пада? Просто ти снием. Отиваме на тежки мисии. Штоинг. Дайте при това на стробище направо. Ей, тук ме е буташ. Добре. Кисваме как... Защо падаш? А, виж, е това е дюнер лоудъра. Виж, има дюнерески отзаде. Ех, майко! Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Desktop.bg. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техния сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. А, Ники, че аз идвам пред теб, ти идваш при мен, е? Стана тук Inception. Чай, аз... Да, продължай да идваш към мен, аз ще долу и аз към тебе. Паднете така долу на магистралата. Бягай от към майка. Аз не мога да седна дори с инсърджента, бат. Бате, бате, чай се кача при теб. Е, че си гореля. О, тука ги изфърлих, здраво. Е, слизам, слизам. Що има, мама? Слизам при вас. Кой при кого слиза, къде се качва? Аз се стоя тука, опрати се. Как скочи? Ду! Ду! Я тия нещо толкова, какво се разхожда тука, я? Да ги припука леко. Кой се разхожда, бе? Я, тука! Мама! Да се съберем в една бръкма, или? Е, ала така! Само да си купа амуниция тук. Гледай сега как се влиза си на положение. Чек сега. Гледаш сега? С брадвата. За какво преми го ти пичо? Поздрави, поздрави. Не изтекло му. Направи ми стърбих си зъбите. Къде се влиза за такова? Е, така се влиза за патрондаш, мама. Искам, защото такива C4 ми трябва на мене. Хайде. Е, бе, ме гони полицията, бе. Мене не ме гони. Ха-ха-ха. Що гони полицията? Това се опара на куките. Куките ме гонят, но не мога да ме спрат. О, какво е това? Ще звънна на ламера. Firework launcher. Мале, мале. Това е много яко. Изяме го. Искам... Аре, бе. Как си купуха тук амуницики? Да. Избираш самото оръжие и що ингваш? Наш скъпе даже един парашют. А, вече не мога. Майхо, 9500 ми взе, да ни чум. Фалирах, ай ходим да бием хора, че ми трябват пари. Хайде. И аз фалирах. Тъжки пет на кръв. Коне е друго, поне 270 патрона за пистолета. Шок е прави тебе. Плас. Ага. Аз имам брадва, ява тук си. Не, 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 имам брадва. Що? Ти си ме убива, бе! Закупих тежко, тежко. Ма аз не съм те... Опа! Опа! Това така на земята не е хемон. Къде съм се? Ех, че няма един такова да ти кажа си. Не ми свирка! Не сме пили доста. Кой искаш ти сега? Чупа този телевизор. Си го чупя този телевизор, качвай си да ходим да взимаме този телевизор. Ето ако тук не да... Глед как? Да, това е друго. Ма тук няма уреди. Нищо. Е, има уреди, гледай сега така. Дууу. Има уреди, бе. Той си слезе от колата да избяга, сериозно ли човек? Смисъл, да. Глед как ми изкърти вратиците на моите колица. Заповядайте в най-хубавия камион. Това магази, бе! Защо се... Магази, магази. Защо? Как сме пъщали само магази? Как се влиза в тази барък? Ето така. Добре, някой ще трябва да влезе отзад обаче. Никич, пускайте камион!
Бускаме камиона, ставаме и продължаваме. Не може да се качи в твоя тир. Браво. Чакай, извинявай. What? Това те уби. Добре, извинявай, удари ръпче. Чакай сега да те на мен. Удари ръпче. Ръпче, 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 ръпче. Аз не съм го блъснал с 20. О, Цецо, искаш да минем да заредим. Чакай, чакай, ще минем да заредим само. Чакай, само да не гръмнеш сега това, моля. Чакай, секунда. Чакай! Идвам. А, още някой ще ме сгаза ли? Тук дори NPC-то ме сгаза. Много сях скамаз, благодаря ти, Викторе. Какво правиш, бе? Трябват ме така, тия скамази, ама сега ще ги просто... Чакай, сега се оправяме тук. Защо влезе тука? Щото не исках. Искате ли да ви помогна малко да излезете от тук? Чакай, ние излизаме. Ох, майко! Не! Не, ще гръмнем. Гърмът ме, майко, без ме. Добре, чакай, бягай сега. Ама това те гони. Добре, влез сега. Добре, бе, защо? Ще го издрива, я сега ще чупа топ. Не, не, няма. Сега идвам да взема, качваме се на камиона, отиваме. Два-три пъти сме бат, те гледай какво става. Аз не съм да карам, а? Добре, виж. Само... Не, не дей, не дей, не дей, ще гръмнем. Добре. Ще гръмна. Ще гръмна. Ще е прадна. Скажи, ти покажа нещо само. Ау! Ау, всичко ме газа, тежко нещо. 8 пъти всичко ме газа. Ай, колясно, майко, без сме. Са всички кули ще бъдат. Това беше със силно положение. Ау, дул, като парашют ме изфърли. Добре. Качвам се. И сега се даже горе. О, аз карам, бе. От кога карам аз? Не знае, не сме пили доста. Евли. Майка? Къде е другия? Някой да... ни стреля, умирам. Ола да ме избереш. Дай ти парата от към майка. Добре, защо трябваше да вземеш най-големия възможен камион на света? Защото от него може да пуснем мисията, вместо да се разхождаме до бункера. Пък и малко да го поштойнам. Къде си ти? Ама ти, че не мога да карам камион, е друг въпрос. Идвам към вас. Стой си там, моля. Ти не мога да ходиш камион, ще кар. Сега, това е друг въпрос. Фърчат малко, а? Мале, мале. Я сега ще се обадя на лестарията да не ни гони тежко. И аз ще трябва да се обадя на лестарията. Е, бати, бързия джип, честно. О! Човек. Чакай, чакай, чакай. Гони ли ва? Гони ли ва полицията? Само не ги бутай, полицията, само не ги бутай. Няма, няма, няма. Те се бутнаха с мисля. Ау! Блъскат ме, майка, месо. Бягай, бягай, бягай. Чакай. Това ти ли си? Да. Не, той. Чакай да вляза, не, майко. Гонят ни още дики, че дай кешевите тежки. Масло, не мога да бъдам веднъж на 5 минути. Момчета, вътре съм, бягайте с 300. Можеш ти да се обадиш. Чакай, ще дам още тишня. Бягайте с 300. Не знам къде е на някъде. Малетка, как се тресе вътре? Я го отбележа на картата. Аз не мога. Как не можеш, бе? Нали ти я пускаш? Чакай, намерих нещо. Чак след 4 минути ще мога да дам кешовите. Моля, намерих откъде мога да си апгрейдаме оръжията. Добре. Чакай, сега ще пробвам аз да дам. Ще звънна на ломера. Добре, щом съм в един камион би трябвало да стане. Аз съм заедя в ремаркето, само не ме изоставяйте. Окей. Така, всички сме в крюнята, нали? Май стана, не знам. Добре. А! Опа! Чакай, това е грешното копче! Добре. Багера, магази. Слез бе, майк. Никой, че не стана номер. Още ли нагонят? Давайте към да. Бункерите. Аре към бункерията. Да вземе ли и моят тир, или? Ами, дай само с това, защото с два тира ще стане мазалоч. Аз не го знам на къде я карам. Кажи на къде я карам. Чакай, чакай, слизам! Не дей, спрете, спрете! Гайс? Не слезде? Добре, слязох. Ех, майко! Добре, сега... дайте да карам, дайте да карам до това. До бункернята.
камион ще не трябва лека кола. Нищо, камиона ще стане. Вече ще ме застреля тежко. Ех, майко! Ле-ле-ле-ле-ле-ле! Влезе вътре! Бързо! Качвай се! Бързо! Ма вие не сте! Ма вие не сте! Къде е Никича, бе? Ти трябва си отзаре, ме. Бесят ме. Аксиклетът? Не знам, отзад. Ама трябва да влезеш в... Трябва да влезеш в силата там, нещото. Трябва да влезеш в организацията. Не! Влез в организацията, бе, човек. Мале, стана ду. Добре, я мисля, че ще е по-добре да си вземем лек автомобил. Какво ще кажете, господа? Мисля, че трябва да бият полицията и да спредаш да легаеш и да, и ще стане. То пък как е било с начетом за пари? Тук някакви пожарни ме надпокрия мене, какво става? Добре. Идвам с... Избекай си количето. Да, да, да. Всички. Взимаме количето и отиваме. Дай сега да поръчам някаква бърза колица. Аз поръчах бърза колица. Елате тук сега. Хайде, майк. Френч ровърнята. Слез от камона. Не, бе! Да не го бутнеш само, легам. Ма виж какви глупости прави. Е, дай тя. Качвай се. Не, трябваше с камона, бе, каква такова? Не, не, не. Камона не става. И влезте в CEO нещото, моля. За може да пуснем мисия. Отваряш телефона и как ще ми прозореца. Значи, дивак. Фана ли го така от полето, дивче банин, удря така. Как да влеза, бе? Отвори с телефона, отиди на иллюминатито и цъгни два пъти ляв бутон. Но е VIP invite, не си ме покани. Чакай, пак. Риб джем. Покани ги. Опа, чай, спуснахме пътя. То. Назад я давам, майка, не ме блъскайте. Назад. Ех, мане! Аре, виж, по-ми просторно така. Ето, приехме. Честито! Без камас. Вече сме истински гангстери. Вижте тук в тежката Range Rover, ня черна, с камазна. Пак изпуснах отбивката. Все едно сме в София. Да. Между другото. Абе, знаете ли какво сетих? Ние можеш просто да си поръчаме един хеликоптер. Можеше между другото, верно. По-бързо щяхме стигнем. Искате ли да поръчам още от сега? Ние почти стигна. Добре, давай така. Удри. Опа, чакай. Обърках пътя, нищо, проблеми няма. Готови ли сте? Аз се хвъргам. Не! Другото. Мале! Той се разплака. С Пегасъс ли се поръчваш? Да. Макарите ли където да видим дали преди вас. Какъв беше той, що имаш, той се фърги? Давай, качвай се, няма да стигнеш по-бързо. Ти имаш да го чакаш, трябва да го вземеш от друго място, качвай се. It's too late. Too late, apologize. Не бе, майка. Някъм ме разпуква. Пикам ти на джамовете. Абе, ще ти пикаме на тебе отзаде. Как се клади? Синематика е брутален. Ох, чакай, аз не трябва да го пускам докато карам май. Майко. Отиде от градата. Добре. Научих си урока без синематици докато карам. Тук е тежък мост целта. Морталят е като на по-богата. На кого му трябва капак? Само че тези палатки тук не има място. Тези пак се заселили. Трябва да ги разчистим отново. Мале, какви са тези полиции от тук? Thank you, Кури. Ай, де стана Штойнка? Бъди кешовица. Давай. Трябва да се обадим на Лестернята. Кой иска? Аз не знам как така, че... Чакай, май ще успеем, май ще успеем да им избягаме. Аз ще се обадя. Чакай, ще успеем да избягаме. Е, нали кеш има да се дава, тай. Добре, давай, бързо. Бутам, аз си... Абе, къде ми е вратата? Тя падна! А, чакай, няма нужда. Е, майко! Не, майко! Е, нищо. Айде, българнята, човече. Време е за Штойнк. Добре дошли в моя бункер с една напълно поправена кола. Изведнъж имаме врата, да. Да, изведнъж имаме врата. Сега, заповядайте на тези невероятни скъмъз мобилчета.
Какво това е? Аре, пръстене на буташ! Мале, също пръстен също. Не. Качи се. Качи се спокойно. Как е валя, бе? Ех, че не знам как да го извадя. Добре. Защо пада? Просто да ти снием. Давайте, качвайте се тука. Нека си имам джипарът. Вземи ти едно такова. Сега. Отиваме на тежки мисии. Штоинк. Дайте при това на стробищата направо. И тук ме е бутът. Добре. Кифи ме как това. Защо падаш? Ти вижте, че 30 минути. Само. Това е някакъв дроп. Тежко. Не сме пили доста бум на земята. Правим ли стробищата първо? Че бивки къртим. Къртим бивки, лепим плочки. Добре, сега тук някъде трябваше да има една штангица. Може да го минем пеше, абсурд. Не, той е много далеч по принцип. Ела, дайте към стрелбището, моля ви се, да направим 4 мъж интерес. Ще стреляме ли? Мяре? Добре, айде да стреляме, бързо! Да стреляме по хора. Давайте, силно положение. Чакай, бункера е нов. Не го познаваме още. На стрелбището ли си? Къде стрелбище, що ме застахте? Виж си минимапа, имаш един мерник, там е стрелбището. Готови ли сме за штоинк? Айде, нареждайте се. Това ще ми вземе ли пари? Не. Аз пари нямам. Няма да те го шушаме тежко. Байтнен и тежък ще си дава такова. Бонус. Ама, Никич, бутни се напред. Бутна съм си тежко. Да го използвам, какво? Айде, почваме. Значи, ще стреляме с... Combat MG. Сега ги направим. Рамбо, майка. А, чакай, това са твоите. Да стреляй там, дива. Чакай, каква е логиката на това? Трябва да му сипа колкото се може повече. Да, колкото може повече точки трябва да събереш. Аз съм най-големия плебей, вие почнахте преди мен, аз имам 600. Как ще ме почнали преди тебе? Кой да повече точки? Майко, гледай го, 3000 точки, той ги разкъртва! Просто господинска маса, господинска маса ми отваря тежко главните. Айде, време за втори рунд, момчета. Втори рунд. Кой да получи точки? Майко, пак 3000 точки, как ги правиш, не знам. Айде да играем една игра, на която могат да ви се сипа. Бах ти якото. Да, между другото. Виж го какъв е нечестник. Мале. Майко, с баги за кова. Ей, не можах 3000. Човеко, какво правиш ти? Защо? Аз съм с 81% точност. Аз съм 95. Моля, как? 3000, аз съдвам 900. Как? Мале. Окей, момчета, мисля, че вече е време за мисия. Там е джобчето за еврата, още не е отворено, спокойно. Бацун. Кракът лут. Бацун. Добре, заповядат сега в моя така невероятен елитен бункер. Тук има тежка тимбилдинговица. В тези чаши... Да. Не сме пили нещо. Изтрили си историята, бе. И какво натиска то? Вие сте магазинът. Първият ни бизнес, първата ни мисля. Не го разбери. Какво прави сега туда по умение и шкривай. General Order? Не. А да, се инсърджент не съм. Дайте с него силно положение. Майко, аз съм с тежко, аз съм с тежкото положение. Какво трябва да направим? Отиваме за дюнери, нещо така казаха.
Аз моята джипка на... тя тежи 8 тона. Какво правиш бе този? Само минавам. Глед са. Дум! Със силно положение го изфърлих това. Защо? Виж ми главата, бе. Нещо се разбивам тежко. Какво се може да рочи? Е, изхвърля някакви хора от чусето, тук ми пречат. Глей са, ето. А, добре, давай. Охо! Стана штонки. Като парашут. Ленци, стана штонки, чакайте. Като парашют. Живо да не бях, живи ли сте? Паран е пест. Ес пестен. Човек, виж ми главата, защо? Ех, майко! Стане штоинг, стане дуу, ох, майко! Знаци не признавам. А, той защо е спрял? Закъса ли Никич? Тежка лутовица беше станал. А, виж, ние само си караме в колата и получаваме по 5 бинки, много приятно. Да, да, да. Аз нищо не получих, бай. Големия джоб плаща. Джоб ти заврана, усети ли? Не, аз плащам. Ти, от твоите джобчи ли? От моите джобчи зад. Добре, чакай! Мале! Трябваше да завием ли? Тежко ме бустна. Така завиваме. Чакай да умра, за малко. Почти 70 лева. Айде, виж. Е, тук трябва да взем някакви supply обици. А, виж, е това е дюнер лоудъра. Виж, има дюнерески отзаде. Леко. Спирачки ти издържаха ли? Това е твато. Това е дюнер лоудъра. Бе, аз ще карам, ти не мога кажеш. Айде, карай. Само внимай. Тук е тежки дюнери. Как ме изкраднаха штонговицата? Добре. Карам, бе. Взимам си Range Rover. Няма ли вземаш тежко? О, стана штънки! О, чакай, стой! Стана штънки, чакай там! Той е паднал от стола! Щупи стол! Щупи под контрол. Нарезнете всички, които са с DXRS ръстове... Мръдни, бе! ...които да стане штънки и да паднат от стол. Тихо ся. Не дей, спойлва. Давайте, към бункера. Къде го караме това? Що се хвърли така? Стана штонг! Това се хвърли тежко. Стана штонг! Е, това ли е цялата мисля? Просто взимем това и го караме някъде. Ми, да, аз очаках повече честно казано, обаче тук има динозавър. Няма ли нещо? Той е кишен бой, турма си кръв. Вика, аз очаквам малко повече, но тук има един динозавър, вика. Да, между другото. А, виж, имаме някакво. Ама от другите. А, да. Бин пъзо. Това, който е без захар, нали? Господин Сканат, утре ще има ли клип на GTA с нас? Аз чувал съм някакви такива неща. Да, и аз съм чувал такива неща. Мале! Где го по това, бе? Психар? Боскът ли бе? Абе! Аз ги стресирам и те получават някакви приступи. Беса. Аз тук минавам през кактусите, някакво ремарки, работи, проблеми няма. Аз чех мога повече, ама така има един динозавър. Не е вратата, майка. Добре, пак си разсипах вратите. Идва момчета, спокойно. Слезни му с крик. Кой ще гърмите? Мале, мале! Със сигурно положение. Това е парашют. Чакай да отида да взема господинска маса. Ти ги закарай до бункерните тези штанговици. Дай,
Въх, как се завърча? Айде бе, този. Чай, силно положение на мозъка. Е, виж го си йод. Отзаде. Изпълнителният директор, тайшко. Никич, качва ли се на дърво? Кацна на едно дърво, господин, искам аз това дърво. Чекай, искаш ли? Да, да, да. Искаш да пробваме? Той може да му открадне яхта, между другото, ще искаме откуп. А, този път не успяхме. Това е много скучно тази мисия, бе, братле. Не, аз ще я направя интересна сега. Видях. Да ми чувам. Потама. Ох. Почти. Ех, майко. Събрахме всичките. А това е само след тъпа. Супер, значи само може да има пуцаници. А, Weapon Manufacturing е стартед. А, идея, трябва ми нова табела. Нищо, карай. Става, стойк. Айде, да се прибираме, тук е тежко. Добре, пиши Weapon Manufacturing has started. Тук има някакви тежки, ще унимай. Аха, значи, по този начин ние можем да правим някакви тежки патрондажи, пушкала и трябва да ги продаваме после. Ясно. А това е някакъв сетъп, предполагам ще има нещо повече, някаква хайсня. А виж, вече имаме supplies, вече имаш supplies в това в бункера. Ще да, виж и тези кашони, виж, така има някакви тръби, мраби. Що не ги попадам. Аре сега да има, да има Q-Tech. Дай да видим. Q-Tech. Е така в жълтата стая. С огледала на таваня. А, вижте, това тук е... Кристия. Това тук е Мишо Метала. А не, Мишо Метала е не в тази стая. Добре, това е... Тежко, това е Петри. Вече го наехме да прави оръжие тук при нас. Правиш тежки оръжия в затвора и сега тук прави оръжие при нас. Е, къде ми беше стаечката? Аха, ето я. Добре, момчета, трябва да дойдем ето тук. Ако искате количка, молечка, нещо. Дадим сега, нали имаш тоник.